с Динко, който е автор на тези прекрасни картини, които ще видите след малко. Динко, как ги рисуваш? Какво те вдъхновява и как се усещаш тук? В джаз бара рисувам вече трета година тук. И значи, от началото още на хващането на Мурил съм започнал с джаз. Слушам джаз, когато беше още забранен. А сега вече за мен джаз е свързан действително с това, което усещам, а това е музиката в цветове. А добре, не ти ли влияе публиката по някакъв начин или на теб само музиката ти влияе? Влияе ми, разбира се, защото тук не случайно аз рисувам на живо, понеже всяка вечер има различни състави, те имат свой натурел и аз също слизам и в движението на епичността на всеки един джазмен, но и в отношението на всеки един джазмен към музика, т.е. какво те импровизират. За мен джаза е една връзка с свободата, тъй като импровизацията е в основата на джаза. Сега правим една лека разходка из бара, да видим къде какво има. И какво? Това е пианото и това е сцената, на която всъщност става забавлението, нали така? Да, да. Като присъстваш всяка вечер тук, порец, не ти ли умръзва понякога да смениш обстановка? Да направим обхода да видим какво още ще видим. Страхотно. Право, чудесно място. Бар изглежда много добре. Ставаше добре, харесваме.